За изкуството да лекуваш душата. Това е темата в предаването "Часът на музите" днес. Защо хората около нея казват, че тя ги вдъхновява и как го постига? За това ще разговаряме с гостенката в днешното предаване. За мен е удоволствие да ви представя психолога Магдалена Ангелова. Много благодаря, че приехте поканата да ни гостувате. И аз благодаря, че съм ваш гост. Както споменах и в анонса, поводът да се свържа с вас беше това, че мои познати препоръчаха вас като един човек, който действително ги мотивира и ги вдъхновява. Психология, думата идва от гръцки и означава наука за душата. Как вие се насочихте към тази наука? Назад във времето, когато беше моят момент за търсене на мен самата, в откриване на моята идентичност, какво искам да се занимавам и къде да отдам своята енергия, за да навляза в дълбочина, така че да се чувствам осмислена от това, което правя. Тогава се задавах този въпрос и нямах отговор известно време. Може би като всеки млад човек, който влиза на прага на възрастния, в порастването, в утвърждаването, в професия, знание, знае, че отдава много време и години да учи, за да може след това да се реализира в това. И не исках да правя прибързани решения, просто защото да стане веднага, без да съм се докоснала така вътрешно от интуицията, че да, това е моето. И доста често така слушах от наши близки, които говорят за наши познати, които той е странен човек. И този човек говори някакви неща, които ние не разбираме точно какви са те. Говори за някакви енергии, за някакви духовни принципи. И аз, чувайки това, ми стана интересно за този свят, който явно този човек е навлязъл в него и се опитва да го обменя, транслира, споделяйки го, но не всеки около неговите близки са били готови така да се потопят заедно с него в тази тема. И аз, следвайки, понеже съм така по-любознателен човек, следвайки този вътрешен импулс, се срещнах с него и започнах да разговарям. Имах много въпроси. И той стана този това преломно стъпало, или така нареченият от мен еволюционен прак, който всъщност ми даде отговор в какво искам да се отдам. Той беше философ, психолог, навлизаше в дълбочината и на това как да слушаме душевният ни шепот, какво означава подсъзнанието, как нашите мисли са и енергия, че трябва да се научим да бъдем екологични към това вътрешно наше пространство и да бъдем смели да виждаме и хубавите и трудните страни вътре в нас. Че ние имаме много слоеве. Слоеве, които тръгват от съзнателната ни позиция, която е рациото, фактологията, това, което сме идентифицирали, лесно говорим за себе си, защото така сме го интегрирали и приели, но че има едни слоеве, които ни отвеждат в една друга дълбочина, в едни наши вътрешни скрити сенки, които съдържат наши страхове, които не сме преработили, не сме признали, съдържат наши потиснати желания от страх да ги последваме или поради отказ, например, от изискванията на някой значим авторитет, който налага негово разбиране. Там стои цялата ни история от нашето минало, това е от нашето детство. Всеки един момент е отпечатан на съзнателно и на несъзнателно ниво. И това се превръща в една основа, върху която стъпва съзнанието. Тоест цялата тази динамика оказва много силно влияние в изборът, пътя на възрастният, към който вече ще израстваме и ще вървим.
тази динамика оказва влияние върху това как ще гледаме на хората, значимите хора в нашия живот. Как ще избираме партньорите, какъв тип отношения ще създаваме, каква ще е формата на нашата любов в партньорските отношения, как ще се чувстваме по отношение на самочувствието ни, себеизразяването ни, от това да покажем кои сме в света на професията, знанията, как се ценим, по какъв начин също имаме смелостта да показваме наши страхове, наши симпатични дефектности, да го наречем. Така че това беше нещо, което отрано започнах да чувам за него. През книгите, които този познат ми даде, навлязах в него. И разбира се, сега малко повече го разгърнах и в дълбочина, защото след това много години навлизах в това познание, което всъщност във времето разбрах, че аз съм много щастлива. Защото аз от самото начало уча, надграждам, давам и се срещам и отдавам от себе си точно това, което е част от моята същност. Тоест, моята душа много добре разпозна тази професия, която и до ден днешен вече е част от моята мисия да помагам. Предполагам, че вие самата сте прилагали в пътя си на навлизане в тази много дълбока сфера наученото в своя живот, в своята практика. Особено в началото, той е част от нашия път в обучението ни. Всеки един от нас трябва да премине своя лична терапия. Ние трябва да опознаем и нашето несъзнавано. Трябва да опознаем нашите психични защити, нашата лична илюзия, която сме си създали, някои елементи на фалшивият ни селф, които не си даваме сметка за тях, да се срещнем и с аспекти от нашето болково емоционално тяло, да се обърнем и така да погледнем и нашето вътрешно дете, което носи много история, има свой вътрешен шепот, т.е. много е свързано с нашата интуиция, вътрешното дете и с нашата душа, автентична. Да се срещнем с моделите, които ние сме взели да носим през сляпата любов от нашите родители, от тяхната история, от това какъв е бил техният език на отношения, на партниране, на споделяне, на израстване, какъв е бил техният подход да се възприемат или да се отричат. Ние трябва да се изправим първо срещу нашата истина в несъзнаваното, да можем да поликуваме тези аспекти от себе си, за да израстем, за да станем по-цялостни и тогава да можем да бъдем по-полезни и повече през ролята на наблюдателя и неутралната позиция в срещата с целия душевен свят на нашите клиенти, които ще дойдат и ще започнат да разтварят лист по лист хубави и болезнени неща от техния живот. Да внимаваме за въпросните проекции, които могат да стават несъзнавано. Ако ние нямаме опит със себе си и нямаме така терапевтично вглеждане, може несъзнателно, неволно ние да проектираме върху нашите клиенти наши теми. Нашият аз така много може да направи своята си проактивна идентификация, обаче без съзнанието и егото да го отчете, когато нямаме разбирането пък за нашите динамики. И за това винаги минаваме през личен път на терапия. Склонен ли е съвременният човек, съвременният българин да погледне към всички тези свои пластове, да бъде смел достатъчно, за да започне да работи над всичко това, за което вие разказахте сега? Аз мисля, че и времето много добре ни носи в люлката на еволюцията. И самото време и това, което то побутва в нас, отваря страшно много, според мен, вече и страхове в нас, несигурност, тревожност, високо ниво на стрес, хиперактивни сме. Вече трудно удържаме много емоции. Отношенията с партньорите се разпадат.
Постоянно има някакви заплахи за нашето оцеляване, здраве, войни започват да се водят около нас, големите сили в вечното ни разбиране за това движение, неспиращото провокиране да продължаваме да бъдем големи консуматори. Всичко излиза много бързо едно след друго. Предлага ни се през маркетинга и рекламата. Ние сме заляти от страшно много неща, които започват да провокират все повече искането на това, което нямаме. Защото веднага излиза нещо атрактивно ново. То залива и малки, и големи. И движението пък с изкуствения интелект. Оттам заплахите, колко бързо се развива и колко много професии ще загубят своето място и отново поредният страх, поредната заплаха, че ще останат хора без възможности, че може би ще изгубят години наред усърдност, в която са се развивали. И ние покачваме страшно много невротичният си страх. Живота стана такъв. Преди години, в по-задни поколения, времето сякаш е текло, течало, по-плавно, по-бавно. Промените са ставали с много стотици години. Много бавно. Имали сме време да се адаптираме, да посмелим това, което се случва, да му намерим място, да имаме време и за малко повече тишина, рутинност, в която да се отпуснем в интегриране на новото. Имала много по-така постоянен механизъм, а сега не е така. И смятам, че точно тази преса, която се получава от толкова много места едновременно, тласка хората към това да търсят помощ. Защото те се чувстват и изгубени, и объркани, и изтощени, и изпитват болка, идват паникатаките. Страшно много това е актуално като проблем, защото ние ставаме хиперактивни, бързаме непрекъснато, влизат много емоции и стимули, не всичко успяваме да задържим в обсега на съзнанието, да го преработим, да му дадем пространство. В отношенията, емоционалната ни динамика с това да се напаснем в различията с нашите партньорски отношения, глътнатите гняв и страх, срам, да признаем, че сме уязвими, че сме слаби, включително и мъжете, които при тях е много трудно да назовават тази част в себе си, да й дадат лице, защото винаги трябва да бъдат контролиращи, удържащи, справящи се, неоплакващи се, както в последно време, така, мъжете казвам, как аз ще кажа такива неща, аз не мога да се уважа след това, когато пред моята приятелка или жена аз кажа, аз съм слаб, аз съм уязвим, аз не мога да мрънкам по този начин. По този начин аз ще загубя статуквото си там на сигурния, на борбения, на воинствения. Тя може би вече ще спре да ме харесва толкова много. Имаме се много ограничаващи вярвания през тези страхове. Хората го усещат. Литература страшно много има. Достъп до нея също. Хората четат. Четящи са хората. Или поне се надявам. Младите май, по-маничките, не са много четящи, че гледайки през децата, но ние обичаме да четем. Друго е, че вече нашият контейнер от поета информация и работа е толкова натоварен, че тръгвайки да четеме нещо, сякаш мозъкът ни подказва да запомни. Но като че ли само с четене не става, трябва и практика, и трябва и някой да се насочва в този път. И хората търсят. Смятам, че са все по-търсещи хората, от което съм щастлива. И все повече терапевти и психолози има. Не случайно една от най-атрактивните специалности, която покачва желанието на студентите да бъдат там. Това е психологията, защото времето показва, че явно имаме нужда от лечение на душата. Така че хората търсят. Обаче колко са готови да работят в дълбочина и да са постоянни и да се отдадат на този процес, а не да очакват да се случи бързо и мигновенно, с магическа пръчка или в 3 сесии, 5 сесии ще ми оправите ли проблема? Това е вече друго нещо, върху което е хубаво да се замислим защо сме толкова нетърпеливи, може би защото сме изморени.
и искаме терапевта по-бързо като майка или баща от архетипите, нали, да се погрижи за клиента. Но тук личната отговорност е много важна, да носим лична отговорност за изборите си, действията си, промяната си, постоянството си, опознаването на себе си. Това е първото нещо, което поставям в фокуса на сесиите с моите клиенти. За тази лична отговорност, преди да тръгнем към пътя на опознаване, който до някъде е и хубав, но след това се срещаме и с много болезнено и с страхове, и хората имат нужда да се отпуснат и да се доверят в един такъв процес. Именно с човек, който да ги медиира, да бъде опорната ръка до тях, хем да не прекрачва границата, да дава съвети и да взима решения и избори вместо клиента. Нито трябва да го успокояваме клиента, така че да бъде малкото дете, което мама изведнъж или таткото в образа на терапевта се е разтревожил и иска веднага детето да не страда, т.е. клиента. Това са примери за нездрав подход в подкрепата. Нали, имаме си рамка и начин, по който се води човек в това опознаване, но да открием към клиента това, което той не вижда още за себе си. Да го отведем от въпросите му за сега ме боли за това, сега имам проблем с това, не знам защо и как да продължа. И от тук да продължим към това къде са отговорите. И през начина, по който разговаряме с клиента, той да осъзнае връзките. Защо съм такъв? Защо съм избрал този партньор? Той май не ми е той основно виновен, защото бях свикнала да виждам причината за моето нещастие или разочарование или неизрастване в другия, защото той не се променя. Ти не ме чуваш, ти не ме подкрепеш, ти ме предаде, ти ме изневери, ти стоиш много групи, контролираш, ти все си недоволен и затова аз съм тъжна или разочарована или така затворена в себе си. Но когато върнем този пръст на ти и погледнем другите 3 пръста на къде сочат, към мен. Към мен и то към сърцето, към душата, тогава вече ще разберем към кого трябва да насочим изследването. Защо аз съм разочарован? Не е само защото другия не се променя. Аз как разочаровам себе си, да си задам въпрос. Ако другия не ме подкрепя, аз как подкрепям себе си? Аз как мотивирам себе си? А когато кажа аз се чувствам предаден, защото ми изневериха и аз съм супер невинен и други остава омерзен и обезценен, така не мога да си задавам терапевтичното вглеждане. А аз, преди да ми изневери моя партньор, аз как изневерих на себе си? Как изневерявам на себе си? Как предавам себе си? Изказвам ли истината, която чувствам, емоциите, които имам? Поставям ли си граници? Ясно както имам потребност. Отказвала ли съм се от своите си желания, от страх или от срам, или че ми е минало времето? Признавам ли си страховете? Как тръгвам аз в моята промяна, ако си задаваме тези въпроси? И това е моят апел към хората, да търсят превенция, опознаване на себе си. Светът ще стане едно още по-добро място през разгръщането на нашата колективна, човешка душа, която ще израсне и ще разшири своята осъзнатост. Може би отношенията тогава ще се променят. Това е много интересна тема за тази колективна човешка осъзнатост и за нашата лична роля и отговорност като част от този колектив. Тоест, ние не сме отговорни само за себе си, но ние може да помогнем и на останалите чрез своето развитие. Но, както вие споменахте, е много болезнено да преминем през всички тези фази. И така като си мисля, не познавам човек, който да няма нужда по един или друг начин да поработи над себе си, над родствените връзки, над травмите от детството, дори в несъзната възраст. Вие споменахте, че
така, големия въпрос е колко от хората, които тръгнат по този път, го извървяват до края, защото наистина има много трудни етапи в този път, но ако все пак успеят, какво се случва тогава с тях, с техния живот и живота на околните? Първо като ме попитат, колко време е моята терапия, колко пъти трябва да идва? Моят отговор е, че анализата е крайна и безкрайна. Всеки ще избере сам за себе си докъде има нужда да върви. Ние не можем да станем перфектни и идеално съвършени, защото такава формула и такъв вид не съществува. Ние сме съвършени благодарение на несъвършенствата си. Това е целта на терапията. Да приемем, да се помирим и да подадем ръка на нашите сенки. Тогава ще можем да ги погледнем по друг начин, защото от всичко това, от което бягаме, осъждаме, потискаме, изкривяваме, искаме да изтрием, да забравим, е под давлението на някакъв силен ефект, който възпалява нашата емоционалност. Но точно това, от което най-много искаме да избягаме, най-много отричаме, най-много не харесваме, то най-много ни преследва и се превръща в една демоничност, около нас, която ще намери начин да се прояви през отношения, през ситуации, за да можем да си научим урока от това да не се страхуваме толкова много и да не потискаме, защото то не се губи. То съществува, просто трябва да го погледнем и да научим урока си, да помъдреем, да инвестираме тази част в нас. Така хората, вървейки в пътя на терапията с мен, моят подход е едновременно да ги терапевтирам и едновременно да ги обучавам. Да могат хем да усетят процеса на лечението през изричането на това, което те искат да споделят в разкриването на епизодите от техния живот, движейки се по линията на времето и начина, по който се усещат. Паралелно с това аз много им обяснявам за механизмите на психологията, на психоанализата, така да си вземат инструментариум, с който да развият и един вътрешен психотерапевт в тях, символично казано. Тоест да има терапевтичното ухо, да могат вече да изградят едно възприятие през погледа на терапията и на психологията и така те ще станат предай нататък. Когато те го носят и го интегрират и започнат да говорят за него, какво са научили, какво им е направило впечатление, как анализират нещо, как използват дадена техника или как са сменили дадена нагласа, философия, благодарение на нива от психологията или там, която да е друга методика, тогава ще стане така този колективен процес на замислене, на провокиране, на търсене на отговори, защото ако ти минеш в един процес на лична терапия и хората около теб забележат промяната ти, че говориш по по-различен начин, както аз ги уча хората да влязат в езикът на добруването, в думите, които са лечебните думи на сърцето, да изричаме неща без нараняващата комуникация, да се свързваме повече с азовата, здравословна комуникация. Всички започват да питат, ти си се променила, нещо е различно в теб. Сега като ми говориш, хем ми е приятно, хем се притеснявам, защото не познавам тази част от теб. Кога изведнъж се случи този процес? Нещо четеш ли, ходиш ли някъде? И тогава вече ти, както всеки друг, през теб дадахме пример, можем да предадем за полезността на терапията нататък.
Предлагам, може би, тук да направим тази блиц анкета, блиц интервю. Добре. Част от въпросите са свързани с теми, за които вече говорихме, друга част не. Ще видим как ще се включат те в цялостното интервю, в цялостния разговор. От какво боледува обществото ни днес? От изгубената любов и сигурна привързаност към общуването. На какви проблеми може да помогне психологията и на какви не? Има ли такива, на които не може да помогне? Да, тя може да срещне много пречки в дадена проблематика. Има някои случаи, в които трудно се работи с някои по-тежки форми на нарцистично личностови разстройства. По-тежките нива по-трудно идват и там трудно се работи за осъзнаването и така. Какво е емоционална интелигентност и има ли тя почва у нас? Емоционалната интелигентност е важна за всеки един от нас, защото през нея ние се чувстваме по-познаващи, по-сигурни в себе си, да изразяваме емоциите по един по-здрав начин, да чуваме емоциите и границите на другия също по един по-здрав начин, да можем да наблюдаваме себе си в вътрешната си чувствителност или това, което преминава през нас, за да можем да удържаме. Да може да удържаме, отлагаме дадено удоволствие, да можем да удържаме дадена емоция, да не бъдем стимул-реакция, да не изпадаме пък някакви крайности или на свръхагресия и нараняване, когато нещо не ми е удобно или не мога да понеса дадена емоция. Нито да влизам в ролята на драматизма, да се изживявам в ролята на жертва и да потъвам в някакво тежко състояние, срещайки се и с депресията, а да можем да бъдем малко по-цялостни и да можем да поемаме това, което чувстваме и да имаме дори място и пространство да носим част от емоциите и различността на другия в себе си. Нашето общество като че ли дълги години е било повече рационално ориентирано, включително и жените. И ние така сме влезли, сме били поставени в една такава рамка от нас, изисква така да бъдем като мъжа, да мислим като него. И като че ли емоционалността остава във времето на втори план и днес може би има едно така преоткриване на тази част, която е много важна, без съмнение. Да, трудно ни е, когато навлезем в срещата с нашата емоционалност и опознавайки я. Всъщност тя какво разкрива и какво говори за нас. Емоциите са били плашещи. Някакси рационалността е един добър защитен механизъм, в който сякаш да изповядваме един към друг правото да блокираме емоциите си и те да нямат така място. Защото ако имат пък много място, може би ще е трудно хората да се справят, защото самите може би са усещали, че трудно биха понесли, приели както себе си, така и другия. И е по-добре да бъдем както казах бабите на времето, няма какво да го мислиш. Зао да работи, зао да не мисли. Работата и труда, разбира се, има и терапевтичен елемент, изразходва и много напрежение, много емоции, през тялото да отече това, което се натрупва от нашите преживявания, мислиш, от тялото е приемник на нашето психично и се отпечатва абсолютно всичко и в него. Той е пътна карта. Така че плюса е чрез действие да си помогнем по някакъв начин терапевтично, да отлеем малко това натрупано в съда, но от друга страна трябва да можем и да останем с въпросите към себе си в дълбочина и да
разглеждаме и други аспекти, а не да се плашим, че като много мислим, ще стане много страшно. Кой е най-опасният тип хора? Така малко провокативен въпрос. Вие споменахте за така силно нарцистичните личности, които като че ли те са имат блокаж, не могат да разбират чувствата на другите, техните нужди. Ами да, това са нарцисистите. Е трудно в отношенията с тях. Защото те не могат да се поставят на мястото на другия. Емпатията им е доста далечна форма на свързване. Имат нужда от контрол и отношенията и семейната динамика да върви по техните правила, защото това им е познато и те могат да го контролират и не обичат да са в изпитания на своя контрол. Дори не обичат изненадите, защото те пак създават едно неизвестно. Една изненада, която може да отвори неизвестността. Предпочитат те да я няма тази изненада, за да може всичко да е предвидимо. Склонни са към насилие, както физическо, така и емоционално, депримиране към близките си. Не са способни трудно им е да чуват другия и да отворят място за другия в неговата различност, в тях самите. Не могат да допуснат тази различност. Могат да бъдат и в противоречиво поведение. Днеска да те похваля или през едно манийно комплимент така да ти направя, утре мога да те срина на такава степен, че да се чувстваш нищожен, унищожен. Това изпилява имунитета, психичния имунитет на другия, на партньора. Той влиза в така доста сериозно объркване за себе си. И тези отношения стават трудни вече. И това може би е опасно, защото тогава нараняването е дълго, надгражда се и после по-трудно възстановяването, много е трудно възстановяването на този партньор, който е понасял нещо подобно. Но и този партньор, който е понасял, бил в тази роля, също е важно да изследва защо е привлякал този партньор и дали в този, който е понесъл всичкото това, също няма някакви пък нарцистични елементи, които да го довеждат до това малко нарцисизма да не остане здрав и при него, за да се подложи на такъв отказ от себе си, защото това все пак нарцистично болеене. Една скоба само малка да отворя. Какво трябва да направи този партньор? Как да избави себе си? Задължително трябва да е с терапия. Те изпитват огромен страх, огромна неувереност, свръхзависимост. Те даже загубват здрави връзки, които до този момент са имали със себе си. Обезценяват си знания, които преди това знаят, че са имали, успехи, които са имали. Почват да бъдат дезориентирани. То става едно такова като потъване към инфантилността, регрес в психичното, от което този човек просто трябва да бъде подкрепен в процеса си на възстановяване, порастване отново в себе си, свързване с силните си аспекти. Ще му е трудно сам. Защото атаките от другата страна на по-тежката токсичност могат да бъдат много силни и тези хора лесно отново могат да се върнат към старото. Така че отделянето е важно. Осъзнаването на това какво се говори и казва, с това какво се прави, как се действа и се постъпва. Доста неща могат да се наблюдават там. Ако могат да бъдат в ролята на наблюдатели и да видят реалността, принципа на реалността, те какво правят, какви действия полагат, защото другата страна чуват, ти нищо не си направил, нали? Те почват да се съмняват, че всяко нещо, което правят, никога не е направено или не е достатъчно до такава степен. Така че
връщане към принципа на реалността, отчитане на принципа на реалността, връщане към силните страни, знания и всъщност аз какво правя, независимо от това какво казват други. Аз да оценя аз себе си. Аз да видя своя критерий. Нали. Някой може да ми каже, днеска ти не си работила според мен. Добре, това е твое право. Така съм взела 6 часа сесии, нали, или съм писала и така нататък. Ние трябва да сме свързани с тази адекватност. Нали, иначе отиваме малко в на лудност, нали, така да загубим себе си, да не вярваме на себе си, да търсиме помощ също е важно, подкрепа, да не се отделяме от близки приятели, веднага да потърсиме приятели, да излизаме с тях, да се върнем към неща, които са ни били важни, защото в една такава връзка хората се отказват, защото са иначе много ревнувани, контролирани. Нали, казва им се, ама теб ти е по-щастлива с други ли? Не, или трябва ти винаги си щастлива само с мен? Нали, или щастлив? Също така е важно тези хора да разберат, да изградят един такъв малко механизъм към нарцисистите, да спрат толкова много да ги възхваляват, нали, така да се опитват постоянно да замазват положението с това, да се съгласяват винаги. Един от най-провокиращите нарцисистите фактор е когато видят, че другия човек не ги приема лично тези негови реакции, не се връзва, както се казва на един жаргонен език, нали, на неговите номера. Когато му покаже, че всъщност разбира за това, че действията много не отговарят на думите, тогава, нали, се показва истинското лице. То се показва и преди това, но още... Да, провокиран вече, да, също. Но това е, което мога да дам така като една първоначална връзка на тези хора за тази ситуация. Те в повечето случаи са жени, но има и мъже в такава ситуация с жени нарцисисти. Няма значение от пола, темата и проблемните отношения са еднакви. Още един кратък въпрос в тази посока и след това още 2-3 в края на анкетата, които са по-общи за психологията и за вашия път. А знак за какво е гневът? Да, това е много важна тема. Много дълбока и има голям смисъл да се срещаме и да говорим с нея. Гневът е така една естествена базисна емоция. През гнева, нали, аз обръщам внимание, че има здрав гняв. Ако гнева е отишъл в своята сянка на агресията, на използването на оценъчни, обидни, уязвяващи думи, на заплахи към други, обезценяващи думи, физическо също проявление на агресията, това показва една огромна слабост на този човек. Също така говори, че той носи много голямо болково емоционално тяло в душата си, което не е лекувано, не е интегрирано и преработено в него, и че тази болка тя намира начин да се изразява. Т.е. когато нараняваме много други, всъщност ние говорим, че ние вътрешно сме много наранени и не можем да носим отговорност за нашата нараненост, да поема път да я лекувам аз тази нараненост, и когато аз не съм способен на това, ще направя несъзнателна проактивна идентификация, като общувам с други, като го нараня, и по този начин все едно наранение трябва да носи моята нараненост, която аз не мога да понеса и да нося, и през страданието, което виждам през очите и сетивата си, сякаш се нахранвам през ролята на жертвата на другия, който ще понесе моя гняв, който е свързан с моята болка. Виждам, че той понася тази болка, показва, и все едно това е, аз все едно си интегрирам тази част, но през чуж човек, като той го преживява. Това е много сложен механизъм. Надявам се да го обясних така, че да има... много добре, да се проследи логичността, нали? Как се проектира. Също така гнева е послание за
това, че някой не може да приема различността от него и другата различност провокира желание да спра тази различност, да сплаша другия, защото ако стане вече много различно, ще стане много неизвестно за мен. Като стане много неизвестно, ще стане много опасно. Като стане опасно, ще се почувствам малък и слаб. Като се почувствам малък и слаб, ще ми излязат потиснатите дълбоко в несъзнаваното ранно детски механизми, които може би не искам да излизат, а те като излязат, аз ще се върна в това чувство, в което съм бил залят от всички тези интензивни емоции, стимули, ситуации, които моят детски аз не е могъл да преработи и да разбере. Ако виждам някакво нараняване в семейната среда, тогава отново аз ще стана жертва, тогава отново ставам много слаб, ще бъда залят от цялото това състояние. Ужас, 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 казва психичното. Не. Всичко това се потиска, сцепва, изтласква. Това всъщност коства много енергия да го потискаме в себе си. О, разбира се. И съответно натоварваме всички наоколо. Само, че това е начинът, по който някога нашият аз е намерил начин да оцелее. Защото ако не е намерил начин да оцелее, нямало да оцелее. Така че колко назад във времето е това? И аз така в моите срещи казвам на хората, животът ни на възрастен, основата на възрастния се оформя в първите 12 години от нашия живот. Всички останали по 12, след първите 12, до последният ни дъх, е само една несъзнателна проекция и повторение на 80% от всичко, което сме попили на съзнателно и на несъзнателно ниво от ранното ни детство, първите 12 години от нашия живот. Това е много важна работа с родителите. Аз знае, че вие в тази насока имате видеа и по-скоро курсове. Да, аз съм някакси ме определят като терапевт на болката. Защото с моите клиенти вървим в най-тъмното и в най-страшното. А там е най-болното и болезненото. И срещата с нещата, които отвътре силно плашат вътрешното дете. Преди да стигнем до там да заговорим за позитивната нагласа, позитивното мислене, смяната, разбира се, на фокуса, виждането на ресурса, това също е важна част. Тя трябва да върви паралелно в един такъв терапевтичен процес. Само, че да оставяме само послание на позитивното мислене. Някой път всяко нещо в живота има две страни. Всяко нещо. Както позитивното мислене има своя здрава и позитивна част, нали? Така има своята сянка, която аз наричам безхаберен позитивизъм, където чрез едно свръхпозитивно мислене се опитваме да заглушим дадена болка, даден страх, да избягаме отново от срещата с тях, като си говорим точно обратното, а то отвътре пак ще намери начин да се напира и ще ни саботира едно съзнателно налагане от въпросните 5% на съзнанието на егото да си наложа да кажа на останалите, да кажем 95%, абе сега ти си мълчи, сега нищо, че те боли те страх, защото аз казвам, трябва да ще кажеш, аз съм много щастлива днес и всичко е наред. Тоест първо трябва да се справим с болката и с травмите и след това вече да градим една то става здрава, малко позитивна паралелно, но в моят път на работа, да. Тръгваме и се срещаме с тази по-болезнената част, работиме и с нея. Паралелно с това изграждаме и нов механизъм, в който да бъдем по-градивни, ресурсни, така, в добруването, както аз казвам, със себе си и със света около нас. Механизми. Разбира се, има случаи, в които не можем да започнем да работим с дълбокото несъзнавано, защото като, например, бордерлайните или там със скрита психоза хора е опасно. Да. Позволите сега само няколко по-лични въпроса. Кое вас ви вдъхновява и как вие лекувате своята душа? Защото вие се срещате с толкова много болка и толкова много проблеми в своите пациенти и със сигурност имате начини да презареждате собствената си енергия. Тишината и оставането сама със себе си е
първата моя крачка в личната ми терапия и обръщане към моята душевност и внимание към нея. Да остана сама със себе си. Обичам много тишината. Понякога нямам така нуждата, дори от семейството имам предвид. Не само от клиентите и приятелите. Оставането наистина сам-сам. Да гледам така в това, което е около мен, просто да наблюдавам, да съзерцавам, да стоя в тишина, да чувам звуците на живота около нас, на динамиката на града, на птичките. Някакси се съвързвам, аз така се го представям, като един общ дъх ставам с живота, който тече, такъв какъвто тече в този момент, когато си правя тази практика за себе си. Тоест да се свържа с разширението на живота. През това да мога да седна по този начин да взема от силата на всичко, което е, нали, в голямата картина и така да взема повече сила, а не да разчитам само на моята индивидуална, нали, сила, която в този момент може да ме е изтощена от повечето отдаване в терапията на другите. Пътешествията. Обичам да пътешествам. Да се докосвам до различни култури, до места, които не са така типичните и по-комерциални, т.е. искам да влизам в автентичността, така в непреднудеността на местата, нали, да виждам тази част, която е по-различната. Много обичам морето и топлото и да чета това, което в този момент имам нужда да чета, което, четейки го, то става част от моят терапевтичен процес. От ваши интервюта знае, че вие сте пътували много на изток. Индия, Непал. Какво ви дават тези места? На какво ви учат? Вие сте били в ашрами, други свещени, специални места там. Години наред среща пък с друга част от моето израстване, изграждане през духовните учители, среща с духовни учители, с енергийни практики, с навлизане в това опознаване пък на тази част от нас, нали, през езотериката. Мене някакси тогава дълго време ме привличаше този изток. Аз дори не бях ходила толкова тук наоколо, колкото, нали, там имах нужда да се отпусна. Явно в предишни прераждания, може би, съм имала живот и там. А за Индия и за Непал казвам, особено за Индия. Казвам, че това е място, което, когато отидеш, или веднага ще разпознаеш, че е част от твоята душа и ще го заобичаш. И ще има място, непрекъснато се връщаш там, защото виждаш, че така се свързваш повече с себе си. Или не го харесваш и казваш, никога няма да се върна там. Това място. Тоест, едновременно дава много голяма дълбочина за свързване, едновременно дава за други хора много голяма дълбочина. Дълбочина за бягство, да бягаме по-далеч от него. Аз съм влюбена в това място. Тази непринуденост, има и там хора, които си имат и своите си болки, трудности. Има и много друг поглед и позитивизъм, който през музиката усещам. Тоест аз много им харесвам и музиката. Много хубаво я чувствам в себе си. Веднага, когато ми е тъжно или трудно, също си давам така и пространство да плача. Понякога имам чувството, че неизплаканите сълзи на хората
остават в мен и понякога плача не само за себе си или за лична някаква проблематика, ми плача и за колективната човешка душа. Там се научих на това позволение. Защото иначе аз така дълго време не плачех. А открихте ли там смирението, пак нещо, което казвате в едно интервю? Помирение, да. Вътрешно със себе си. От тогава много се промених. И на излъчване, и на отношение, и на начин, по който общувам и предавам себе си, по начина, по който изглеждам в стилът на обличане, в това, което преди съм била. Има голяма разлика в единият ми образ и след това в другият образ. Но и двата образа носят години опит в различни желания, нужди и мои азови лица, нали, нашите алтер его се проявяват. Така че бих се определила, че съм се срещнала с така моя многопластовост и просто това е един пласт, който се разгърна и до ден днешен така остава. По-важен за мен. Опростявам. Много опростявам. Много неща пуснах. Много промених отношението си към материалното купуване. Научих се с много малко неща. А има ли неща, които ви предстоят? Като пътуване? Като пътуване в този по-различен смисъл. Пътуване в своето развитие. Всеки... Аз смятам, че ние винаги има какво да научим за себе си и ще умрем, дори без да сме научили всичко за себе си. И накрая така бих помолила за едно заключение от вас или едно послание или нещо, което вие бихте искали да споделите с всички, които ще ни слушат и ще ни гледат. Моето послание е да си позволим да харесаме да носим лична отговорност за повече неща, за които в нашия живот харесаме и вземем да носим лична отговорност. Толкова по-добре ще е, според мен, за всеки един и за нашата заедност. Защото така ще намалим проекцията на сенчестият гняв, в който да обвиняваме, да осъждаме, да критикуваме, да прехвърляме нашата отговорност в ръцете на някой друг. Тогава вече ще се намали тази война, нали, на проекцията през изискването и свръхочакването към някой друг. Първо той да се промени, когато почнем да носим повече лична отговорност. Другото е да търсим връзка с езикът на добруването и доброжелателността, за която така акцентирам. Да се превърнем в тези по-нежни войни, както беше казал един мой учител. Нежният войн съдържа всичко това, светлото и тъмното. Тоест, от една страна ние трябва да имаме силата на война, да поставяме граници, да следваме целите си, да можем да понасяме ударите, които така живота ще ни поднесе под различна форма, интензивност, като предизвикателства. Да можем да знаем как да оцеляваме, да можем да понасяме и да поемаме от емоциите и от това да бъдем постоянни, да изчакаме в пътя си, да можем да заявяваме различното си мнение, да можем да казваме не, когато го чувстваме, да можем да казваме, че нещо не харесваме, да се изправим срещу нашите сенки. Това е силата на война. А нежността е това да уважаваме човешкото, да можем да съчувстваме, да можем да се поставяме на мястото на другия, да видим той как се чувства от тази ситуация. В неговите обувки ние ще разберем за неговото порастване, каква е била неговата история, защо се е превърнал в такъв човек, в този момент какво говори в неговата душа.
да можем да казваме повече съжалявам, помири се с част от моите грешки, би ли ми извинил за, благодарен съм ти за, прекалявал съм с, би ли ме простил. Това, което мога да ти давам с лекота е, това обаче, което съм се надценявал и ми е трудно в момента да направя компромис е, би ли приел, че мога да не направя и това, но да видим какво друго мога да ти дам, да чуя от теб. Така че тези думи са част от езика на добруването, да се свързваме с нежността на душата. Също така, мил си ми за, радвам се от, вдъхновено ми е за. Виждаш ли, въвеждаме така едни думи, които разгръщат емоции и чувствителност. Ние, жените, повече разпознаваме този език. От нас трябва да тръгне. Ние трябва да станем така творящите и предаващи в семейството, точно така, проводниците. Затова е така голяма тази наша отговорност, която обаче много жени се борят срещу тази отговорност. Казват, все ние ли трябва да правим, все ние ли трябва да сме първи, все ние ли трябва да учим, все ние ли трябва да будаме, все ние ли трябва да поемаме от тези и роли и да сме равен партньор до партньора си, и майка с детето, и тук в психологията и в душата да бъда учител. Ако се съпротивляваме срещу това, че животът ни е дарил с тази мисия, ние всъщност ще нараняваме себе си и живота. Ако обаче ние харесаме тази мисия и виждаме смисълът в нея, тогава нашият живот и връзката с нас ще стане синхроничен с градивното в живота. Благодаря. Много хубав завършек на разговор. Добре, и аз благодаря за гостуването. Благодаря и на вас и се надявам, че ще гледате предаването и в неговите следващи епизоди. Довиждане!